Отново сте с мен, Kanye West, в тех-секцията на Next. Днес ще ви говоря за различни видове стабилизация на видео. Също така ще ви обясня защо има толкова хайп покрай така наречената Xperia Z3. Обаче, преди това имам новини от моето винтидж куфърче. Започваме с това, че JP Morgan Chase бяха хакнати и имат повече от 90 сървъра, които са били хакнати реално от компютърни активисти. Продължаваме с... Сега повече аплодисменти! Продължаваме с парижкия автосалон, който промотира различни видове технологии и нововъведения технологични в автомобилната индустрия. Това, което виждате, е едно Lamborghini, което е хибридно и има 300 коня. Как се води? Хибридно задвижване. 300 коня е само електромотора. И също така една любима тема на Роро. Виждали се на камерата? Уилсън Илон Фъск ни тизва с The D, което не е някаква мръсна шега, а всъщност е един проект, за който ще научим повече на 9 октомври. А сега, моля видео. Отново става дума за опити да се снима в движение, притичане, каране на колело или на ски. След като ви представихме механичния стабилизатор на картина Mavi, който е с цена от 15 000 долара и никой от нас не може да си го позволи, защото Roro не ни дава достатъчно джобни, днес ще се фокусираме върху една алтернатива. Нашият фокус ще бъде насочен към StedXP, един нов френски продукт, представен преди месец от кинематографа Emmanuel Pampuri. И джаджата може да се използва за видеостабилизация, докато снимате с GoPro или DSLR камера. В момента наблюдавате едно видео, снимано от гърдите на колоездач при спускане, и ако се сещате за материала с колелата на Весо, може да си спомните, че имаше много раздрусване на кадъра, докато тук то отсъства. Амплитудата на вибрациите е такава, че дори и широкоъгълният обектив на GoPro не успява да ги компенсира. Устройството може да пресъздава пиксели спрямо предишни кадри. Разбира се, в този случай може да има видео артефакти, но за такова видео е абсолютно типично. StedXP е една кутийка, която се прикрепя към камерата и осигурява професионално стабилизиране по трите оси, достъпно за всеки. Няма движещи се части и е доста леко. Всичко, което трябва да направите, е да синхронизирате видеото с информацията от бялата кутия през необходимия софтуер и имате кристална картина. Това, за което бяха нужни часове, дори дни работа, сега става автоматично благодарение на новите технологии. Търсете още информация в нашия уебсайт. В минутките на Sony днес ще разясним защо има толкова много шум покрай Xperia Z3. Да започнем от там, че е малко по-компактен от своя предшественик Z2 и успява да се навира по джобовете ни по-лесничко. Най-водо и прахо непроницаемият апарат сред всички на пазара може да издържа повече под вода дори и от Samsung Galaxy S5. 5,2-инчовият му IPS LCD Full HD дисплей е по-нестандартен заради това, че може с него да се борави с ръкавици, докато се возите на лифта през зимата, което е много хубаво. Мултитаскинга е подобрен и някои от прозорците могат да се преоразмеряват, за да са по-удобни за ползване. Една друга много готина функция, която е налична без инсталацията на допълнително приложение, е записа на действия с телефона. Било то игране на игра, или браузване, или каквото и да е друго. От чиста хардуерна страна, черкуляците вътре са много готини и се характеризират със следното. Qualcomm Snapdragon 801 процесор, работещ на 2 ГГц и половина. Adreno 330 графичен чип, 3 ГБ RAM памет, 16 или 32 ГБ вътрешна памет и слот за microSD. Картата, която може да се сложи, е с големина до 128 гигабайта. Chrome е подбраният стоков браузър за Z3 заедно с новият си интерфейс. Телефона разполага с стереоговорители и допълнителни глезоти в Walkman плеера. Например, xLoud или Clear Audio Plus. Хубав еквалайзер и дебютната възможност за подобряване звученето на тракове с лошо качество. За съжаление, самите говорители не са най-добрите, защото са водонепроницаеми и лично аз бих препоръчал Bluetooth говорител. Говорейки за вложените технологии, не могат да подмина камерата.
Тя е със същия сензор 20,7 мегапиксела като на Z2, но има подобрена оптика. От гледна точка на видеото, телефонът може да записва в Full HD дори с 60 кадра в секунда. А за по-добра стабилизация на картината, може да си прекарате видеото през стоковия софтуер. Също така, Xperia Z3 може да снима в Super HD формат, който обаче стопява живота на гранде батерията. Очаквайте още от газарийките на телефона, когато успеем да се доберем до него.